Здравейте, приятели! Днес ще говорим за първи стъпки в видеомонтажа. Какво представлява този процес? Това е последователност от кадри, снимки или видеа, чрез които разказваме определена история. За тази цел използваме различни софтуери. В днешно време има голямо разнообразие от юзерски и професионални програми за видеомонтаж. Ние ще се спрем на монтаж с Adobe Premiere. Първо стартираме програмата и даваме име на проекта. Указваме мястото му за съхранение на компютъра. След което импортваме материалите ни за обработка. Те могат да бъдат снимки, видеа, музика, графични елементи и други. Подреждаме си импортния материал в папки, за да може, ако някой друг работи след нас, бързо да се ориентира къде са материалите. Създаваме си нов таймлайн, наречен Sequence, който отговаря на определени настройки спрямо изискванията на финалният ни материал. И така започваме. Ще направим една импресия с кадри от дрон, заснети из България. Първо слагаме на таймлинията на една от аудиопътеките избраната от нас музика. По нея ще правим монтажа, като наблягаме на музикални акценти. След което започваме да избираме видеокадри и да ги редим по музиката. Когато кликнем два пъти върху дадено видео, то се отваря в друг прозорец, където можем да вземем определена дължина от него, като му зададем начална и крайна точка. След което с дърпане го слагаме върху музиката на таймлинията. Можем да коригираме началната и крайната точка на избрания от нас сегмент на самата таймлиния, докато напаснем кадъра с музиката. След което правим същото със следващият кадър. Така продължаваме, докато подредим кадрите върху музиката. Когато сме готови с обработката на кадрите от дрона, създаваме заглавие на импресията, която е графически елемент. Отваряме инструмента, чрез който го създаваме. Казва се Title Manager. В него създаваме текст, който можем да го обработим като цвят, светлосенки, шрифт и други настройки. След като сме избрали финалният му вариант, го слагаме на по-горна видеопътека на таймлинията. Тъй като е прозрачен, го слагаме върху някои от кадрите от дрона в началото на клипа. Можем да използваме и видеоефект като преливка за по-ефектно появяване и изчезване на заглавието, което създадохме. Така имаме завършен видеоматериал със заглавие, който може да бъде качен в социалните мрежи или да бъде излъчен по телевизията.